Сега продължаваме с темата за супервизията, като се съсредоточим главно върху контекста на училищните, образователните институции, училищата, защото за училищната система работата по случай и работата с деца с специални образователни потребности, с деца с риск, в риск и с техните семейства е нова област, която е голямо предизвикателство. Затова аз ще поканя сега Иван Пейчев, който е наш колега, завършил програмата магистърската по социални интервенции за деца и семейства, с дългогодишен опит в образователната система като заместник директор на училище, с граждански опит в асоциацията ЛАКО и в момента директор на социална услуга, да представи предизвикателствата пред училището при работата с деца в риск и мястото на супервизията в подкрепата на специалистите. Заповядай, Иване. Здравейте, надявам се, че се чуваме вече сравнително Да, добре. слава Богу, чуваме се. Страхотно. Благодаря ти за представянето, Тони. Наистина аз имах удоволствието да мина през образователната система доста комплексно. Имам предвид, че съм работил и в регионално управление на образованието като експерт и като психолог, като педагогически съветник. Замествал съм като учител в гимназиален етап, съответно и а, 5 години бях заместник директор на начално училище. Та, винаги това, което ме е водило в работата ми е социалното, може би и за това се озовах в момента като управител на Център за обществена подкрепа. И фокус винаги са били, нали, децата от уязвими групи. Накратко, какво се случва с училището сега? Училището всяко едно от училищата, особено по-големите, се състоят от едни много паралелки, във всяка паралелка по 26 ученици и сред тези 26 ученици имаме поне 2-3 деца с специални образователни потребности, 2-3 деца с поведенчески проблеми, едно дете, например, което живее в бедност, а, половината деца от класа да речем, че са от непълни семейства. И всичко това прави един пъзел, който не винаги учителя успява да се справи и да го подреди по начин, по който да изглежда завършен. И това създава едни, как да кажа, м- създава една доста пиперлива и гореща обстановка, която обстановка съответно води до различни, да ги наречем, жалби. Тоест, постоянно имаме различни родители, които се оплакват от нещо. Най-различни, съответно, случаи могат да се отбележат. Предполагам, повечето от нас следят медиите и знаят с какво е известно училището в днешно време и каква е ситуацията в него. Какви са предизвикателствата, които среща училището? Мисля, че вече е време да се спрем на тях. Първото, което ще обърна внимание, това са академичните предизвикателства. Тоест, немалко от учениците срещат обучителни затруднения. А, Дислексията е нещо, което е доста често срещано в училище. Много деца трудно се ограмотяват, трудно осмислят различни аритметични операции. Другото, което, нали, аз съм виждал през своя опит, е една голяма ножица, която се появява в класа. Имам предвид от деца, които са много напреднали и деца, които едва успяват да покрият минималните изисквания, които са по учебна програма. И реално погледнато на учителя му се налага да работи най-малко на две нива. На ниво за напреднали и на ниво за едва справящи се. Другото нещо, което е, може да се каже, че е академично предизвикателство, това е липсата на ресурси. Най-вече човешки ресурси. Защото за да имаме
едно диференцирано, едно индивидуално преподаване, за това са нужни хора. Доста често тези хора отсъстват, които да осигурят това. Другото нещо, все повече забелязвам, че има различни директори, които срещат затруднения с управлението на финансите на поверените им институции и не назначават специалисти от сорта на логопеди, психолози, педагогически съветници, дори социални работници. Защото пак през моя опит, училището, което управлявах, назначихме социален работник и той доста добре обгрижваше децата от уязвими групи и техните семейства. Имам предвид, провеждаха се срещи, ходиха по различни институции, здравни, социални и така нататък. Но реално погледнато имаше и една такава фигура на, как да кажа, стабилна фигура, на което конкретното семейство от уязвима група можеше да разчита в лицето, нали, на този социален работник. В социалните и емоционални предизвикателства можем да кажем тук проблеми с психичното здраве. Какво имам предвид? Доста често виждаме в училище едни деца, които страдат от тревожност. Тази тревожност в нередки случаи има едно такова процъфтяване в паническа атака. А, тази тревожност понякога се свързва и с тяхното нежелание да влязат в класната стая, защото се притесняват, че пак може да им стане лошо, или пък се притесняват, че няма да могат да успеят да покрият изискванията, които има преподавателя, или, например, че не могат да се съревновават с другите ученици в класа. Другото, което е поведенческите проблеми. Ако се замислим, немалка част от децата трудно овладяват гнева си. Нямат почти изградени умения за справяне с тези по-трудни, да ги наречем, емоции. И най-лесният начин за тях, за реакция, е да отвърнат с агресия. Другото нещо, което е характерно за социалните и емоционални предизвикателства, това е самото семейство и домашната среда. Откакто се промени ролята на училището от чисто образователна и се включи доста, как да кажа, училището от чисто образователна институция стана немалко и социална институция, защото децата с целодневното обучение прекарват доста голяма част от времето си в училище. Често родителите оставят децата си в 7:30 сутринта в училище и ги взимат след 5 след обяд. Това се замислете, че са едни 9-10 астрономически часа, в които детето е активно и бъдейки активно е в училище. Но освен тъй наречените деца в норма, които, нали, си имат сигурната привързаност, имат си стабилна семейна среда, има и деца, които живеят в семейства в риск. Тоест семейства в крайна бедност, семейства, в които домашното насилие е практика, семейства, в които реално погледнато няма, т.е. семейства, в които родителския капацитет не е на нужното ниво. И реално погледнато понякога как детето да учи при положение, че то самото е гладно. Нали, тук идваме и до пирамидата на потребностите на Маслоу. Няма как без да са задоволени базови потребности да отиваме към учене, себеусъвършенстване и т.н. И последните предизвикателства, които визирам, това са екологичните и обществените. Насилието, което вече, за съжаление, е нормализирано в нашето общество, т.е. навсякъде
се говори за насилие, излъчва се насилие по най-различни медии, филми, игри. Замислете се за игрите, които играят децата. Имам предвид компютърните игри. Повечето са основани на насилие. Другото нещо, което е проблем, това са културните и езикови бариери. Не рядко срещано е в определена група. Моля? Нерядко срещано в дадена група е дадена етническа група е браковете да се сключват още на 12-13 годишна възраст и, например, на 14 годишна възраст момичето, например, да е майка. Това съответно доста затруднява обучението. А другото, което виждам като проблем е, че понякога децата постъпват в първи клас без да знаят български язик, без да познават дори елементарни думи. И те първа, нали, започва обучението по български язик и всичко останало. Та, както виждаме, предизвикателствата, пред които се изправя съвременното училище, са немалко. Тук обаче търновския ни опит ни показа защо е нужна супервизията в борбата, тъй да се каже, борбата с всички тези предизвикателства. Първата полза, която аз бих изтъкнал, това е професионалното развитие, чрез даването на обратна връзка на учителите. Тоест да видят техните действия дали са правилни или какво могат още да направят, дали се движат в правилната посока, какво още могат да направят. Най-малкото да получат валидация, че нещо са направили, че техния, че успеха в техните очи може да е малък, но реално погледнато в очите на супервизора и по принцип успеха може да е много добър. Защото, например, едно дете, че е дошло и е стояло цял ден в училище, в учебен час, за някои училища може да е никакъв успех, но за други път да е най-важното нещо, което могат да най-доброто нещо, което могат да постигнат. Другото нещо е, че по време на супервизия, малко или много се случват и тези обучителни умения, обучителни моменти, в които супервизора може да покаже на колегите по какъв начин могат да адресират нуждите на децата, как могат да достигнат до тях. И не на последно място, това са рефлексивните практики. Моментите, в които ти да направиш една равносметка за начина, по който работиш и какво можеш още да направиш. Понякога, особено при работата с най-трудните случаи, човек има нужда просто и от една емоционална подкрепа, за да не се срине напълно, за да устои на целия стрес, на който е подложен. И другото, което бих казал аз още като полза, това е, че посредством супервизия учителите могат да подобрят своите стратегии за преподаване, като по-адекватно, наистина по-адекватно адресират нуждите на ученици в риск. И реално погледнато, мястото на супервизията е такова, че да помогне на специалистите да си подредят къщичката. Тоест, всеки да знае какви са роли, т.е. всеки един от специалистите да знае каква е ролята и мястото му в работата по случая и в екипната работа. Защото понякога някои специалисти тръгват да взимат
задачите и ангажиментите на други и носят много по-голяма отговорност от тази, която е нужно да носят. Та, накратко това, защото виждам, че времето лети и моето време беше до 14:45 и гледам да се вместя в него.